Какво знаете за цифровизацията? Ами, цифровизацията, знаете ли, много възрастни хора, пенсионери, които нямат възможност да плащат за кабелна, сега с една вътрешна антена ще могат да гледат над 10 програми, което е предостатъчно. Ами, знаем и, че от 1 септември ще бъде цифрова телевизия. Тези, които са към кабел или към които имат сега кабелна телевизия, няма да купуват отделно, ако тяхният телевизор има тюнер. От 1 март до септември месец ще трябва да почне. Постоянно реклами дават по телевизията. Именно и че непременно всички ще минат към тази цифровизация от септември месец. Абсолютно нищо. А вие? Също. Само слушам, че този излиза на рекламите на телевизията 1 септември 2013 година и край. Там трябва да си купите нещо. Може ли? Може да работят телевизорите, ама как ще работят? Пари пак. Нищо. Взехте ли си декодер? Не. Аз не знам, моят телевизор е нов. И може би няма да има нужда. Не сме се взели. Ние имаме цифрова телевизия към кабелен оператор. И мисля, че няма и да трябват, защото ще си продължим към този кабелен оператор да сме. Моят телевизор е вграден с вграден декодер и го ползвам. Дори сега. Още нищо не съм предприел. Не съм предприел нищо още по този въпрос. Не, мой нов телевизор, нали трябва да провери специалист дали има нужда от декодер. А вие взехте ли си декодер? Не, имах аз. И те дойдоха и го взеха преди доста време. Не мога да се спомня, може би година. Не. Не, декодер ме не казват къде са тези декодери, колко пари са, какво е, що нищо не е ясно. Аз телевизорът ми е голям и не се взех. Без декодер, той си има декодер граден. Знаете ли къде са пунктовете за купуване на декодер? Не съм се интересувал изобщо. Не. Знаете ли колко програми ще гледат хората след цифровизацията? Мисля, че са много чисти и ще са над 100. Не знам точно. Ами, иначе за сега над 10, като имате преди, че ще се включи един пакет, а те казват, че ще се включат някъде 3-4 пакета. Към 10. 3-4, така разбрах. 3-4. Не знам колко. Не. Той казва, че всички тези програми, които ще ги гледаме, ще бъдат същите. Само картината ще да бъде и по-чисто и по-красиво ще да бъде. Това е. Нищо друго няма да се измени. 8. Ами за сега фащам 6. Но колко ще фащам нататък, дават перспектива, че се хващат повече и ще променя програмата, но за сега още нямам. Е дошъл един и бил много внимателен, сложил си терлица такива, за да не цапа, и влезъл и направил цифровизацията. Не знам. На другите, които живеят в горния етаж. Знаете ли колко програми ще може да хващате след цифровизацията? Да ви кажа, че започнах да не гледам телевизия. Всичките им програми са гола вода. Колкото им е предаването, толкова са рекламите. Тая просташина е от голямата цивилизация. Бях в Германия и като видях там, викам как ги тръпите. Това е непрекъснато, че набиват с... И те такива просташки реклами, че въображението не може. Това е простотия. И се отказах да гледам вече телевизия. Това е страшна работа. Гледам новините и ги оставам.